Сега ще ви представя контролерът, HHO контролера на нашият нов водороден генератор Smoke Killer, предназначен за подобряване емисиите на изгорелите газове на автомобила, очистване на нагарите от двигателя и икономия на гориво. Ето това е новия ни контролер. Ние го разпространяваме в два вида кутийки. В самите функционалността на самите контролери няма особено голяма разлика. Вие получавате този контролер с монтиран на него захранващ кабел. Какво е необходимо при получаване на контролера? Само трябва да отрежете опашката и да свържете фактически плюс и минус от акумулатора към самия контролер. След като свържете плюс и минус и подадете на контролера, е необходимо този кабел е предварително монтиран на водородната клетка. Необходимо е да включите водородната клетка към контролера. Ето тук е написано към клетката. Съответно, червеният кабел трябва да бъде включен към плюса, а черния към минуса, ето на тази клема. Ето тук по-добре се вижда. Фактически от тази страна трябва да включим ето на тия клеми. Ето плюсовата клема в червено трябва да включим тук. Съответно, до нея трябва да включим минусовата клема на клетката ни. Освен това, е необходимо към, ето е тази букса, да включим този куплунг. По този куплунг ние ще получим сигналите за управление на клетката. Специфичното е, че тук имаме специална резка, а тук имаме чоп, който ни позволява да объркаме и да включим неправилно буксата, след което затягаме ето тази гривничка. Какво още ще трябва да инсталираме? Ще трябва да инсталираме и управляващ плюс, който управляващ плюс при запалване на автомобила след контакт ще ни покаже, че ние сме готови, автомобила е запален и тръгваме оттам нататък. Електрониката на контролера ще измери напрежението, ще провери дали имаме фактически някакви импулси от генератора на автомобила, ще провери зареждането и след като мине 13,2 волта напрежението на зареждане на акумулатора, нашият контролер ще стартира. В случай на претоварване на системата на автомобила, поради включване на много консуматори, като фарове, нагреватели на задно стъкло, чистачки, вентилатори и така нататък, и претоварване на системата на автомобила, нашият контролер ще изключи клетката и ще изчака до момента, до който се освободи енергия. Нашият контролер на Smoke Killer работи единствено и само с свободната енергия, която ни остава в автомобила. HHO контролер, водороден генератор Smoke Killer. След стартирането на нашия генератор, ние имаме, тук ще светне Working Mode, е написано на този, тук ще светне син индикатор, който ще ни покаже, че нашата водородна клетка към електролизера ни е подадено напрежение. В случай, че свети светлинния индикатор Working Mode, ние трябва да видим в бъблера на генератора, през прозрачната стена на бъблера трябва да видим, че се отделя газ. В случай, че не се отделя газ, трябва да проверим вентилите на клетката и на бъблера и да проверим за херметичност връзките си. Другите два индикатора, това са индикаторите на нивомера. С минимум
е означен червен индикатор, който ще светне, ако нивото на клетката е минимално, с максимум ще светне зелен индикатор, който ни показва, че нивото в клетката е максимално. В случай на задействие на минимално ниво на червени и червени индикатор, ние ще чуем и звуков сигнал и работа на контролера ще бъде блокирана. И до момента, до който не налием вода, нашият генератор няма да започне да произвежда газ. В случай, че не свети никой от двата зелен и червен минимум и максимум на нивомера индикатори, това означава, че нивото е между минимума и максимума и спокойно можем да управляваме автомобила си. HHO контролер, водороден генератор, Smoke Killer. Ново поколение водородни генератори.